веригите имаш по-голям шанс да не се налага. Ама веригите да... Госпожа, кажете нещо на микрофона, госпожа. И на мен много ми се писка, това го изключваме. Шерите, а? Той ти е сета. Госпожа, аз съм на клипче. Тука... Защото е Радко. Радко, до вечер ще пием уиски и ще си говорим за коли. Много ясно бате, да не види, че се капне за писпа. Аз тъкво го изкопах отпред. Да. Сега искам да заснема този момент. Както тундрата издърпа на морето. Беше тундра, беше летко. Не, Радко, беше... За кое има лево? Не, ние с Станимир, де сега бяхме на тундра, дръпна едно ауденце, точно като кътен зъб го. Айде, Сашо. Ласката и приемата, която се върхува. Чакай. Ласката, майка. Аз си мисля, че има въпрос какво върви повече от това. Има ли нещо, което... Радко, като кътен зъб те извадих. Пусти! Аз дай каса едно, ти си го направил. Много ясно, бате. Браво!